Ами ако план Б проработи, много странна концепция този план Б, винаги го правим като застраховка. Нещо, към което може да преминем, ако основното не се получи точно така, както го искаме. Но какво ще стане, ако план Б всъщност е успешен? Ако онова, което мислиш, че е резервен вариант, се окаже точно пътя, който трябва да поемеш. Ако това, което правиш между другото, в един момент се превърне в най-смисленото нещо в живота ти. Мисля си за всички онези хора, които са започвали нещо просто ей така. Блог, малък бизнес, хоби или са развили идея, не защото са били сигурни, че ще успеят, а защото просто са си казали, защо да не опитам. В най-лошия случай какво губиш? Малко време, малко енергия, може би ще имаш неуспехи по пътя тук-там, но пък ако проработи, ако всъщност създадеш живота, за който си мечтал, докато си мислиш, че просто експериментираш. Не всички планове трябва да бъдат грандиозни още от самото начало. Понякога най-добрите неща започват като да видим какво ще стане. А ти имаш ли нещо, което обмисляш за план Б? Нещо, което си казваш един ден, може би точно това е моментът да го изпробваш. Сега, не защото няма какво да губиш, а защото можеш да спечелиш всичко, за което мечтаеш.